този епизод на Дръж ми пуканките ще правя нещо, което не съм правила никога досега. Не се притеснявайте, не е нищо криминално. Няма да си слагам силикон. Що? Защото нямам нужда. Няма да търся Издислав. Просто първият мол на града, в който пораснах, става на 10 години и ме поканиха на гости да правят там каквото ми сърце поиска. Което е супер готино. Все едно мола в София е молът Westworld. Тук имам предвид sci-fi western сериалът на HBO, споменавала съм го в предишни епизоди, базиран е на филмът и новелата на Майкъл Крайтън от 73-та година и за него се говореше, че ще е по-мащабен дори от Game of Thrones. Аз лично още се чуя. А в понеделник беше последният епизод от първи сезон. За тези, които не са го гледали, ще кажа само по-шокираща и от новата песен на Фики. Накратко, хора си плащат, за да отидат в паркът Westworld, където взаимодействат с хуманоидни роботи и като цяло могат да правят каквото си поискат. Така съм и аз в моя днес. Само че без роботите и без да прецаквам нещата. Поне ще се опитам. Моите желания са доста по-прости. Поисках да ме пуснат в Cinema City. Ще продавам пуканки. Добре, почти стигнах до киното. Чакайте, вижте тук какво намерих. Как е? Добре ли си? Почия се? Добре, айде. Дядо Коледа! Знам, че ти си истинският. Аз тук общо взето се чувствам като у дома си, защото идвам ужасно често. Заради киното и заради много други неща, разбира се. И това, между другото, е мястото, което за мен е много, няма да кажа магически или специално, но всъщност, когато бях малка, адски много се кефих на Стъклен дом. А както някои от вас добре знаят, Стъклен дом е сниман именно тук в този мол на Стамбулийски. Едва ли съм и единственият човек, който асоциира това място като домът на сериала. Когато вървеше Стъклен дом, аз не живеех в България, но всеки път, когато се върнах, идвах тук в мола София и се надявам от някъде да видя снимачния екип. Чувствах се като част от историята. Детска работа. Стъклен дом нито е първият български сериал, нито е променил жанра. Все пак националната телевизия продуцира сериали от началото на 90-те, а Нова, първа от частните канали, започна с българските сериали. Първо с Хотел България и после Морска сол през 2004, след това през 2008 имаше Забранена любов, но Стъклен дом е сериалът, който промени играта. За мен той визуално се различаваше от всичко друго, което бях гледала на малкият екран у нас. Не мисля, че е грешно да кажа, че този сериал сложи началото на бумът на българските сериали и началото на кариерите на шепа български актьори. Само че причината за този бум далеч не е конкретно сериалът Стъклен дом. А всъщност наскоро четох, че това се е случило, защото през януари 2010 година са направени някакви промени в медийното законодателство, които позволяват продуктовото позициониране. И всъщност тогава започна този бум на българските сериали, точно защото стана възможно продуктовото позициониране. Ето, например, аз защо да не направя едно продуктово позициониране на Рефанци? Не, по-скоро бих направила продуктово позициониране на PlayStation. Тук има магазин на PlayStation, не съм виждала. Има ли? Наистина ли? И примерно, ако седя по цял ден пред магазина и не си тръгвам, дали ще в крайна сметка, за да се махна, може да ми дадат един PlayStation. То няма нищо лошо според мен. I love you. I simply love you. Извинявайте, ако искам да дойда при вас, идвам от тук, нали? Добре. Сега съм от другата страна на бара за пуканки. Днешният епизод на Дръж ми пуканките е особено важен, защото ще се учат изключително впечатляващи живота неща като това. Какво да правите, когато ви се наложи да продавате пуканки в киното? За щастие, аз съм се погрижила вие да знаете как се случват нещата. Първото, най-важно нещо, гледайте внимателно е, натискате ето това копче. Сега този сложен механизъм ще започне да загрява, хубавият звук се чува. Колега, вече е време да сложа пуканките вътре, нали? Да, аз знаех. Аз знаех, просто иска да видя тя дали знае. Взимате, сега, добре. Ето, първо сол. Хималайска сол. Сега вкарвам тук, нали? Изсипваме тук, да. След това изсипваме ето тук. Така, когато тази процедура е привършила, остава ви само да натиснете за тази ръчка. Това да го тръгна. Но някой път не ти ли идва да се змурнеш и така в това не е? Попитите ли? Да, не знам. Може да съм само аз да искам да се хвърля. Аз отивам в киното, в киносалона.
Нашето приключение към края си. Сега обаче ме пуснаха да вляза в една празна зала, за да си кажа финала, да ви пожелая всички хубави неща, които по принцип в Дръжни пуканките си пожелаваме. Ето, аз съм в абсолютно празна зала. Само за мен и моите огромни пуканки. Другата хубава новина за денят, с която приключвам, е, че най-после аз мога да ви подаря нещо. И това става, защото МОЛ в София празнуват 10 години рожден ден и ми дадоха този ваучер за 50 лева, който мога да подаря на един от вас. Само трябва да си запишете името в коментарите. И в понеделник, 12, в Facebook страницата на Дръж ми пуканките, аз ще изтегля печелившият. Ето това е. Доживях и аз да подаря нещо на някой в Дръж ми пуканките. Пишете си името и... После малко да се поразглезите в мола.